мацки и всякакви дашни яшми. Корабията за тия ми дай калашник. Позатията иска да фай погащи, но ракията е чешки, акцент е прашки. Шашми, драсни, клечката пали лампи. Танци, гаси, печката, че при нас ври. Как си, баси, тежката вече парти. Пас ми да майки, вече говорят татски. Темата на песента е момичета, които обичат отблизо да виждат ресницата. Говоря за мръсница красива, която иска масиво и се натиска и убийствено навита. Но сливане искаме сливане в мислите. Това е критерия, по който подбираме миските. Единствено чистите, неподправени желания за нещото, което ме спира да кажа Аня. Тъпи девойки, щъкат с огромни бомби и се мислят за високооборотни, смотани джофри. Спрете да се снимате с чопки, бошки, кокошки и среднощни. Да ви дали с какви да видови цигари се тровите. Дали да ви набия шамари от злобните. Дали болите мене, ще те водиме на доби на рожден ден. За кола, мармалад, сливи, от доста дълго време сме от тях ни сливи.